Здравейте! За днешното бръснене ще направя комбинация от сапун, кеторет и aftershave или балсам. Консистенцията му е течна. На груминг департмент, любезно предоставен от Цветан Въжаров. Сърдечно му благодаря. Керамичния мък и четката. Предполагаемо свински косъм и язовец. Леко ще я намокря. През това време ще намокря лицето, ще го оставя да си се хидратира. Ще сложа сапуна в купичката и ще монтирам. Със същата четка предишния път се получи лек гаф при разбиването на пяната, след като се беше образувала в мъга, като я нанесох на лицето, започна да изчезва. Последващото ми бръснене, което направих със същия сапун, със същата четка, бях експериментирал ето такова количество, да кажем колкото един лешник. Нито повече, нито по-малко. Та половината ми лице беше мокро, а другата страна изобщо не бях мокрил. Реших, че може това да е проблема. Количеството вода. И нещо друго, разбира се, но като цяло нямаше проблем. Ето четката. Доста сполучлив опит за разбиване на пяна на груминг дипт. Беше ето този. Налях някакво количество вода и директно започнах да разбивам до краен резултат. Препоръката, която ми даде Цецо, е от балсама да използвам няколко капки. Не повече. Да не се третира като някои други aftershave балсами, които може да излезеш смело в шепата, защото са много хранителни, така да ги кажа, много богат състав имат, полезен за кожата и се явява повече от необходимото количество, така това ми е първото. Първият опит с продуктите на Мо. От aftershave-ите става въпрос, сега ще видим. Приготвил съм бръснач, немски, марка Hildo, размер 5-8, вдълбнат бръснач. Ароматът на сапуна кеторет. Веднага се усеща тамяната и смирната. Примесени с подправки. Галбанум. По спомен говоря, с повече няма да се сетя. Много приятен аромат. Така, ето пяната, която се получи. Без да добавям повече вода. Така, директно нанасям на лицето. Силата на аромата е някъде между 5 и 6. Това не е слаб аромат, категорично. Не се губи при разпенване. Даже точно обратно ми прави впечатление при сапуните на Grooming Department, че от кутийката някак си изглеждат слаби, но след като се разбият,
стават чудесни. С добра осезаемост. За момента пяната се стои стабилна. Веднъж искам да благодаря на Цветан Важаров. Изпрати ми още една мостра на сапуна на Grooming Department. Лошката има черен фрак. Първоначалната реакция, след като отворих кутийката, беше странна и си казах какво ще да е това нещо. Секунди след това, продължавайки да вдишвам от аромата, си казах, бе, това ми прилича на прожекционен апарат в моето детство, с който се прожектираха филмчета върху стените. Усетих нещо подобно, откри се и някаква сладост, някакъв цитрус като че ли, после прочетох съставките. Имаше ут, шафран, ветивер, още една или най-много две съставки, които сега ме се губят. Много интересни аромати прави Мохамед. Не може да му се отрече. Ето го бръснача. Солинген. Любезно, заточен от Пламен Доманов, благодаря. Започваме. Захвата, който ще ползвам за момента е 2-2. Като също 1-3. Другият захват, който ползваме, ето така, странично държейки бръснача. Не знам, тук в случая може би ще пробвам 2-2. Пяната е достатъчно хидратирана, след като се стича от бръснача.
степен избрах този аромат за днешното бръснене, заради смирената и тъмяна, защото днеска за зла участ се навършва една година от загубата на баща ми при един нелеп инцидент. И някак си исках да има нещо такова като аромата. Също така искам да кажа, че днес към град Сопот пленерът, който всъщност започна вчера, той с ножарска насоченост, продължава днес и утре. Който има желание, може да посети сградата на Сопотския еснаф. Мисля, че реално официално отваря от 10 до 8 часа вечерта или поне до 6. Ще се съберат доста ножари българи. Ще се разменят знания, опит, смешки, жъткачки. Освен това се вари домашна бира. Консумира се, така че ако случайно имате свободно време, може да го оползотворите доста пълноценно, отивайки до там. Практически бях замислил да участвам. Се опитам да направя един бръснач и да обръснем някой. Но в случая просто ще отида като наблюдател. Може би някоя друга година. Ето чак сега тяната се усеща леко разбита. Тоест сапун и вода не са в хармония, не са добре смесени. Не съм сигурен, че ако продължа да разбивам, вероятно ще остане само вода. Вижда се как прозира. Въпреки това ароматът остава постоянен. Това е за мен лично един типичен ориенталски аромат. Не знам кое точно дава леката опушеност. Смолистата сладост, която е на ръба на острата и нетърпима за носа. Thank you.
Няколко пъти съм споменавал, че бръснането с бръснач може да бъде голямо удоволствие, но може да бъде и голямо страдание. Ако предположим, че бръснача е даденост, било то, както в случая с Олингенски, немски бръснач от даден период на производство, то той може да бъде наказание в ръката на някой човек, който го ползва за пръв път. В този аспект Пламен много добре знае какво и как трябва да бъде направено и заточен мръснача. Пламен Доманов имам предвид. За да може този неприятен ефект, дискомфорт бих казал, да бъде сведен до минимум, и в пряка зависимост с способността на бръснещия се и техниката му, бръснението може да бъде на риско до перфектното. Така че призовавам всички, които имат бръсначи и още не са ги използвали, знам, че има такива хора. Започнете и не се притеснявайте да се учите. Още не съжалявам, че записах първото ми бръснене с бръснач. Там ясно се вижда колко е стегната цялата ръка, да не кажа цялото тяло. Как треперят устни и ръце, взети заедно. Но с желание и с търпение се достигна до някакъв задоволителен резултат и бръснението си стана песен. Така, нормално раздразнение от стипцата. Нормално, минимално също така мога да кажа. Изплаквам, ще подсуша леко, ще убера водата, няма да търка по лицето. Шенство, което Цецо така любезно ми е предоставил. Толкова пълно, че чак не може да тръгне, да капе. Щедър човек е Цветан. Да е жив и здрав.
5 капки. 6, може би. Лесно може да се сбърка с пришей в олио. Автърчето. Да, обаче аз ще сложа още малко. Даже се изкушавам още, но няма. Това се събраха някъде около 10 капки. Какво да кажа за сапуните Groom & Deep, освен интересните аромати, които много трудно се стандартизират. Много добра остатъчна хидратация на лицето след бръснене. Просто дори без балсам кожата седи много приятна и свежа, мека. Добра хлъзгавост. Още веднъж благодаря на Цецо. Желая ви полузатворен уикенд. Бъдете здрави и меки бръснения.